На посланник Рубин се падна честта да ръководи Американското посолство в различни по своя характер глобални предизвикателства. Но той направи така, че в тази сложна международна обстановка нашите отношения да се развиват възходящо и актуализира двустранния дневен ред. Проведоха се много срещи и посещения на високо ниво, които маркираха и за години напред посоката на нашите отношения. Специално в сферата на отбраната и сигурността, посланник Рубин внесе нов импулс в нашите отношения с особен акцент на модернизацията на българските въоръжени сили. По времето на неговия мандат се разшири обхват и интензивността на двустранните учения и тренировки. Укрепена беше и връзката в борбата с тероризма. Искам специално да отбележа, че с изключителните усилия на посланник Рубин се задълбочиха и нашите търговско-икономически връзки. Тук дойдоха важни американски търговски мисии, организираха се бизнес форуми, имаше срещи на различни нива, и на държавно ниво, и на ниво бизнес, мога да кажа и на ниво образование, понеже то вече е залог за бъдещето на икономическите ни отношения. Резултатите са красноречиви. В последните години имаме непрекъснат и то солиден възход в двустранният стокообмен. Мога да кажа, че от моите лични наблюдения посланник Рубин бе достъпният посланник, който усещаше пулса на българското общество. Със своите многобройни и разнообразни инициативи, посещения в цялата страна, срещи с ученици, студенти, представители на културата, образованието и на бизнес, посланник Рубин намери достъп до обикновеният български гражданин и отправи своите послания. Няма да е лесно за нас с Никол да напуснем тази държава. Обикнахме я и сме изградили приятели и светли спомени, но със сигурност ще се завърнем, защото България е втори дом за нас. Напускам с удовлетворението, че работата, която сме постигнали в момента и която имаме, ще продължи. Имам удоволствието да видя взаимоотношенията между народите, между хората, да се развиват. Повече от 100 000 млади българи са прекарали лятото си в Щатите и повече от 6 000 млади българи ще заминат сега за лятото в Щатите. Също така, с огромно удоволствие искам да отбележа прогреса, който сме постигнали в изграждането на дългосрочни взаимоотношения между държавите ни в сферите на сигурността, борбата с тероризма, миграцията и отбраната. Във всеки аспект сме по-добре, отколкото когато и да сме били през миналото.